Как върви гласуването с машините, да ви попитам? Бомба! Учил съм много време под часовник за 25 секунди бях вънки. Добре, нали? Всичко е много ясно, много спокойно, интелигентно. Няма никакви проблеми. То отрязък, който излиза с машината с този номер, би трябвало номера да се отрежи от отрязъка и да се пусне в малката кутия отстрани, на където се пускат отрязъците. Защото отрязъка с номера излиза как гласува човека. Та толкова ли е тъпните, не могат да го измислят. Всичко е наред, спокойно е, хората са информирани, справят се добре. Няма към момента затруднения, всичко е наред. Да се надяваме, че няма да спре тока. Какво очаквате от следващия парламент? Очаквам да бъдат избрани най-подходящите и да има справедливост, права, да се спазва, да няма корупция. Това очаквам за държавата. Затова и гласувах.